И така, започваме с политическите си разговори. Тук е Иван Ченчев от БСП. Здравейте, господин Ченчев, и добре дошли. Добре, звари. Заговорихме се, че този път сте стигнали бързо до телевизията, да. И пътувайки на само центъра на София, сте минали покрай подготовката за демонтаж на Съветската армия. Иначе казвам, сте минали покрай Моча. Как посреща тази новина? Това е една дълга сага. Най-накрая се стига до демонтажа, но причината тук не е идеологическа само, а е за сигурността на гражданите, защото, доколкото разбирам, има компрометирани фигури от паметника. Та кажете ни, позицията в обща линия подозираме каква е на БСП, не веднъж е споделена. Позицията е ясна. Едва ли се е променила? Но още когато стана ясно, че ще има обследване, някак си не се съмнявах, даже не се и замислих какъв ще бъде изхода от това обследване. И той беше такъв. Всъщност получи се това, което ние очаквахме. Изведнъж този паметник се оказа опасен. Тоест, вие не вярвате на това обследване, да, на тази експертиза, да, която е направена, да, по отношение на паметник? Да. За 70 години този паметник не е обаче реставриран, доколкото се изнесоха данни в студиото ни миналата седмица, което звучи наистина доста сериозно. И ако наистина не е реставриран, не са полагани необходимите действия, обследване, навярно може би и да има компрометирани фигури, които тежат доста. Аз не съм експерт, но ви казах, че за мен това обследване беше предопределено. Така си мисля и почти съм убеден, че е така. Със сигурност има и други монументи и паметници, които са на същите години и не се прави обследване. Много да бъдат стриктни към всички такива монументи и паметници, към стари сгради в София, въобще не само в София, насякъде. Защото при един изпуснат такъв, а сега това обследване, което е за паметника, нека да бъде и на други стари опасни сгради и паметници, да видим какво ще се получи. Но аз ви казах, не вярвам много на тази експертиза. Майя Манолова излезе веднага с изявление, след като се оповести новината от областния управител на София, че паметника ще бъде демонтиран, за да се реставрира. И от Изправи се България обявиха, че ще обжалват това решение. Войслав Тодоров, общински съветник от БСП, заяви, че ще се обжалва това решение. А наясно ли сте с процедурата? Очаквате ли това обжалване да се случи? Или беше политическо изказване в чистата риторика, но не и на действията като такова? Майя Манолова, по принцип не искам да я коментирам. Войслав Тодоров, коментирайте, който е Войслав от БСП. Е общински Тодоров, той е общински съветник, той е от гражданската квота. Но да, знам, че ще бъде обжалвано това решение. Съвсем нормално е това да е така. Има две позиции. Нашата е ясна, тя е пределно ясна. Така че ще видим доколко това обследване наистина е експертно или е политическо. Но те първа предстои, доколкото разбираме, дискусията къде да отиде този паметник. Да. Защото от музея на социалистическото изкуство, ли как се нарича, точно, ако греша, поправете ме, казали, че няма достатъчно физическо място, за да се приберат тези фигури. Ами, то малко е нонсенс. Музея на социалистическото изкуство, като е изкуство, защо премахват изкуство? Добре, спираме до тук с тази тема. Ясна е позицията ви като цяло. Ще видим какво ще случи с това обжалване, но те първа, според мен, сагата продължава абсолютно в същия дух, защото не е ясно къде ще отиде този паметник, къде ще бъде прибран, макар и Вяра Тодева, областния управител на София, преди минути я излучихме в ефир с нейните думи. Тя каза, че вече има срещи с този музей и очаква там да бъде прибран. Там да бъдат прибрани тези фигури. Една новина от последните минути, буквално обаче. Mm-hmm. Весела Лечева напуска Националния съвет на БСП и Народното събрание след 22 години в БСП. Каква е причината? И Народното събрание? Националния съвет, извинявайте, на абревиатурата. Няма представа, това е мотив, но тя така или иначе последните национални съвети не си спомням дали присъства. Преди това беше в ролята на служебен министър на спорта. До момента е била член на Националния съвет. До момента е била член на Националния съвет, но аз това ви казвам, че в последните заседания нямам спомен дали присъства или не. Съобщива го пред областния съвет на БСП във Велико Търново. Да, значи нейно решение.
По думите в последните месеци ръководството на БСП се отклонило от този път. Ръководството на това сдружение или там тя беше в инициативния комитет на 3 март. То е движение 3 март, да. Мисълта ми не е политическа формация. В този смисъл не се бие членството видим, и в... Защото има все заявки, имам... че... Той има заявки, мисълта ми е, че не се бие с членството си в БСП, защото тук говорим все още за движение, не за партия. Иначе чухме, че се готви нещо. Да, но явно нещо се готви, щом и тя е предприела такива стъпки, но аз не мога да коментирам. Добре, за да затворим темата с Весела Лечева, тъй като пак казвам, току-що видях тази новина и е от последните минути, вече се препечатва в медиите. Да. По думите и в последните месеци ръководството на БСП се отклонило от този път. Ще я цитирам. То заложи на авторитарен начин на управление, обезличи партията, отстрани с процедурни хватки социалисти с различно мислене, започна братоубийствена война с президента Румен Радев, подкрепен и избран от левите хора в България. Водеше тази война редом с нашия основен политически опонент ГЕРБ. В резултат на тези действия загуби за дълго лидерските позиции и доверието на избирателите в страната. Коментирайте думите й. Авторитарен не. Начин на управление, липса на доверие у избирателите и лидерски позиции, които е имала БСП преди. Братоубийство на война с президента. Аз, разбира се, категорично не съм съгласен с това, но пак казах, това е нейно мнение. Явно, когато един човек напуска нещо, се опитва да, така, да даде някакви, според него, добри доводи. За мен това са несъстоятелни приказки. Тя беше доскоро, много скоро, очевидно, много, много близка част от вас в БСП. С оглед на това, че тя беше министър на спорта, на младеща и спорта дори. Служебен. Да. Замислете се от доколко скоро е била. Тоест, вие причислявате към президента Радев и на това така отдавате значение на нейните критики в момента за братоубийствената война срещу президента, която води БСП? Не, разбира се. Както никой не е... Ето, дори това, което тя твърди за братоубийствените войни и за изключването от партията, както виждате, сама напуска. Никой не е изключил. Тя е член на Националния съвет. А дали е присъствала на последните съвети, не знам. Там си има процедура, има си устав за определени присъствия, но никой не е изключил от никъде. Казах ви вече, нейно мнение. Дайте да коментираме по-сериозните теми, тъй като тя явно избрала друг път. Тя избрала друг път, но си тръгва с доста сериозни критики към БСП и ръководството. Ма и ние има ли авторитарно управление? Отговорете на този въпрос. Разбира се, че не. Как да има авторитарно управление, като има Национален съвет, например? Като има орган с 185 члена вътре, които решават всеки път с гласуване, което е от, да кажем, 130-140 души кворум. Как да има авторитарно управление? И тези хора са от цялата страна. Избрани от Конгрес. Добре, това е първия коментар на БСП по отношение на напускането на Весела Лечева от Националния съвет на БСП, а не от Народното събрание, както казах аз. Прощавайте за грешката. Весела Лечева след 22 години в Левицата си тръгва оттам. Сега, господин Ченчев, бюджета вчера беше прият на първо четене от мнозинството. Да. БСП, Възраждане, Има такъв народ, така наречената опозиционна, образно казано, коалиция. Отхвърлихте този бюджет. Защо? Първо, вижте двойствеността в управляващата сглобка. В повечето от парламентарните 24 комисии бюджета беше отхвърлен. Не беше прият. След това в зала се изказаха против този бюджет, начина по който е формиран, и представители на ГЕРБ. И представител имаше един от промяната, който така каза, че има какво да се работи. И все пак бюджета минава на първо четене. Разбира се, и самия финансов министър, който каза при добри предложения някъде, където не сме се справили. Ма то такива се очакват, между другото, и винаги се случват между първо и второ четене. Винаги има нещо пропуснато. Вие също ще отправите такива предложения. Да. Поне от разговорите ми с други ваши колеги от изминалата седмица стигнах до този извод. Преди обаче да чуем какви ще бъдат вашите конкретни предложения, да дадем още малко яснота по картината за бюджета, защото редица сектори протестират и сега отправяме поглед към Благой Бекриев, който пък е с работници и служители над 2500 при това от Агенция за социално подпомагане, които протестират. Какви са исканията им? Благо, очакваме да чуем от теб.
Добър ден от Пловдив. Намирам се пред дирекция социално подпомагане в града. Виждате зад мен колко много служители вече са се събрали пред сградата тук на протест. За един час днес от 10 до 11 часа те спират работа. До мен сега е София Божанова. Здравейте! Преди минути ваши служители ми казаха, унизително е да получаваме възнаграждения, които се доближават до минималната работна заплата. Ами точно така, възнагражденията на социалните работници са изключително ниски, защото очаква се минималната работна заплата през 2024 година да бъде 933 лева, а възнагражденията на социалните работници са в между 1000 и 1200 лева, което означава, че те се доближават критично ниско до минималната работна заплата, което е абсолютно неправилно и не трябва да бъде по този начин. Настоявате за какво? Ние настояваме за 30% увеличение на заплатите, като те трябва да станат приблизително около 2000 лева на социален работник, за да може да компенсират инфлацията, за да може да имаме едно достойно възнаграждение, което да съответства на квалификацията, която има всеки един социален работник. От кога заплатите ви не са индексирани? От кога нямате повишение? От миналата година. Две години ще станат сега. Колко получавате? 1200 лева. Как се живее с 1200 лева на месец? Трудно. Много трудно. Имате ли кредити? Изплащате ли вноски? Имам, но това са вече лични работи. Имам кредит, да. Идват ли млади хора тук във вашата дирекция или по-скоро младите идват, стоят малко и напускат? Много малко стоят и напускат заради ниското заплащане на младите хора. Все повече работата на служителите тук се увеличава, заплатите? Заплатите не. От две години не са увеличавани, а работата се увеличава непрекъснато. Кампаниите са все по-натоварващи. Тази година понесахме изключително тежка кампания, освен отоплението, плащане на помощи за ученици от първи до четвърти клас и осми клас, което е изключително голям обем от работа, защото няма доходен критерий. Натоварването на социалните работници беше изключително голямо, както и на главните социални работници. Унизителна ситуация. Така вашите колеги определят положението, в което се намирате. Да, да, точно така. Работата постоянно се увеличава, изискванията постоянно се увеличават, уменията се изискват да са все по-големи и по-големи и компютърни. Ние станахме специалисти по компютри, юристи, психолози, всичко, счетоводители, всичко трябва да сме на ниво. И на финала, тук само да уточним, как ще протечат днес протестните ви действия? За един час се спират работа. Означава ли, че между 10 и 11 часа гражданите няма да бъдат обслужвани? И ако днес не ви чуят, на какво сте готови? На какви други мерки? Да, разбира се, едночасовата ефективна стачка се нарича точно за това ефективна, защото прекратяваме работа за един час, в който няма да се обслужват гражданите. Те ще бъдат предупредени с табела, поставена на всички приемни, че няма да бъдат обслужвани и трябва да ни подкрепят, защото те също знаят, че ние работим за с много ниски възнаграждения. И на финала, ако не ви чуят, на какво сте готови, до къде да стигнете? Ако не ни чуят, ние сме готови да продължим стачните действия с обявяването на безсрочна ефективна стачка. Много ви благодаря. Такава е ситуацията тук. Отново към студиото в София. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Пореден сектор на протеста, в случая работници и служители в социалното подпомагане, градският транспорт също в цялата страна на мирни такива протестни акции с табели в превозните средства. И още, КНСБ се заканиха, че също ще излязат на протест. Това ще се случи на 18 декември, когато се гледа второто четене на бюджета в комисията. Искат допълнителни средства всички тези хора. Безспорно, с 1100 лева служител в социално подпомагане, трудно им е. Какво може да направите вие от БСП? Ще имате ли предвидени такива предложения за промени? Сега, аз виждам, че ние се превръщаме в държава на протест. И съвсем справедливо. Като започнем от там, позволете едно изречение. Като започнем от там, че не беше внесен дълго време бюджет. Закъсня и бюджета, и после актуализацията лятото. Всичко това доведе до неиндексирани възнаграждения. В секторите като цяло. Да не говорим, ако тук гледаме този сектор, ако погледнем културата, там също положението е катастрофално.
За културата обаче казахте, че има новина. За културата има новина. Аз вчера казах и на самия министър от трибуната, тъй като подхода на финансовия министър към сектор култура, към сектор спорт, това са традиционно най-недофинансираните сектори. Подходът беше абсолютно същия. Нямаше пари за култура. И тези хора, само да ви кажа културни за ваше... Културни дейци също за... преди няколко дни протестираха. Да, и съвсем справо. И те отдавна искат сериозна индексация, просто защото е необходима. Тези хора, разбира се, че опазват културата и дават култура на българския народ. Аз мога да ви кажа някои неща, които наистина, за ваша информация, 3 милиона лева са отпуснати за теренни разкопки в бюджета. Това е катастрофално. Кажете ми малко. Колко допълнителни средства сега ще отидат за култура, за да се върнем на синдикатите. След една вчерашна среща Асен Василев е склонил парите, които искат всичките в отделните гилдии, сценичните изкуства, така, галериите, музеите, библиотеките, 68 милиона. Но, за съжаление, радващото е, че те ще покрият индексация на заплатите в сектора. Ще има, може би, пари за проекти до някъде. Но инвестицията в култура я няма. И ви давам един пример. Природонаучен музей в Пловдив. Общината отпуска 6 милиона лева. Модерна сграда, великолепна експозиция вътре, всичко е както трябва. От 18 000 приходи този музей скача на 620 000 приходи веднага. Ето и инвестицията в културата и като имаш и хубави експозиции. В България музеите, да кажем, пазат над 8 милиона експоната от културното. Добре, връщам ви на темата за вашите предложения, защото сме на финала. Какви предложения за промени по бюджета, какви допълнителни средства ще искате да бъдат разписани? Много накратко ви моля. За мен е важно, на първо място, тъй като те всичките ни предложения, един вид са ни като рожби, отдавна настояваме за тях. Едно от много важните предложения е по лекарско предписание с рецепта безплатни лекарства за деца от 14 така години. 100 милиона лева. При положение, че от разликата в цените за лекарства на онкоболните се крадат 100 милиона, от разликата в цените, доказано, каза го Асен Василев и вчера в парламента. Давайте следващото, нямаме време просто за това. Майчинските, които отдавна предлагаме. Минималната работна заплата, която сега се увеличава, ще подкрепим, но знаете, че борбата ни е 50% от средната. Средната вече мина 2000 лева. Ето ви, тъй като искаме повече пари в бюджета за банка, за репродуктивните проблеми, за съответните яйцеклетки и стволови клетки. Изобщо все неща, които да помагат и за демографското развитие на България. Катастрофалното в този бюджет е, че, да кажем, е заложено повече. Ние с 2% повече ще внасяме, отколкото ще изнасяме. Трябва да се намали и вноса. За да благодаря ви много, господин бюджет. Ченчев. Не остана време да се задълбавам повече в така предложенията ви, в реакцията, която ще имате спрямо протестиращите, но ще проследим всичко това и от пленарната зала. Днес отново извънредно заседание, нали или не? Да, имаме извънредно заседание, но преди това мисля да отида до паметника на Съветската армия. Да се запозна. Ще видя с колеги. Няма да участвате в размирици, надявам се. Не, разбира се, но ще видим какво се случва. Добре. Иван Ченчев от БСП в студио.